Здравейте, приятели! Добре дошли в новото ни приключение. Този път ви отвеждаме на едно от най-красивите места, на които сме били в Гърция, а именно къмпинг Арменистис, който се намира на средния ръкав на Халкидики и е в непосредствена близост до небезизвестния Портокали Бич, или по-известен като гръцките Малдиви. Събрахме багажа, качихме се в нашето прекрасно бусче, потеглихме към морето, плажа, хубава храна и разбира се, към едно ново семейно приключение. В това видео ще ви покажем как изглежда къмпинга, какви са плажовете, какво може да правите там и дали според нас си заслужава. Така че пригответе се, защото приключението започва точно сега. Да видим къде ще ни откара капитана на кораба. След поредния краш продължаваме напред. Много е кофти да управляваш дрон, като не можеш. В момента се намираме на Портокали Бич. Тук е Делфина, насреща нимфата. Там снимаме. Ние сме нагоре. А дай да минем отгоре. Опа. Да, и аз видях сега. Къде снимай, Ветка? Ами аз снимах. Тук са голите пампи. Ето го Paradise Beach.
Айде, тате да си къпем. Искаш ли? Къде? В морето ли? Айде, добре, отиваме в морето. Айде. Отиваме ли? Плувай, плувай, не стъпвай по земята. Бърза обиколка с бързи съвети. Бързи съвети, защото ни чака ресторанчето. Цените не са много по-високи от България. Примерно бирата беше 1,93 евро. Това е в магазин. В магазина, да. Това е входа на къмпинга. Да. Понеже къмпинга е много голям и ориентацията не е лесна, човек трябва да се улесни с главната улица. Общото това е отправна точка. Тук се намира всичко, което може да ви е полезно. Магазина, който сега ще го видите отдясно, който е зареден, има абсолютно всичко. А отляво магазинче с бански и не sé какво Реално трябва. това е магазина. Тук е магазина с бански, чадъри и всякакви други принадлежности. А това са колела под наем. Тротинетки. Може да си наймете колела, тротинетки. Има къде да спортувате, има къде да карате колела, има къде да тичате. Има къде децата да играят. Ето тук отдясно е детската площадка. Даже деца. Хубавото на този къмпинг е, че всеки ходи небрежно. Аз толкова хора по пижами не съм виждал. Всеки си ходи както му е кеф. И без Не е прическа. ангажиращо. Санцузи, без санцузи, похавли. Почти всеки носи какво си има. Thank you. Тук си говорим на български, те разбират хората. Не знам. Виж колите, само български са. Българи, сърби, македонци. Тук е по-спокойно. Той винаги почти може да си намерите место. И може да видите Даже и село простори неделя беше навсякъде. спокойно. На тук? Да, една там, да. Реално това е горе-долу края на къмпинга. Или началото, бих казал. Не знам кое точно е край и начало. Дали началото е от към плажа, тук е края, или обратното. Ако идвате в началото на сезона, голяма вероятността да ви настанят в Ето как най-близките ги зони. правят. Виж, покажи контакта как го правят. И това е примерно за Ето тук е контакта. тия 3 места. Например. 4 места. И той Даже трябва да обслужи всичките 4 места до 3 там. места. Значи, това, което е първото там, трябва да има много дълъг канал. Търсят ни нашите хора. Готови ли сте? В началото на къмпинга идваме до 2 минутки. Айде. Търсят ни за кръчмичка. Хайде. Тръгваме. Марти има 2 кола. Мени зад мен. В къмпинг зоната има на всяка зона, примерно от 1 до 5, всяка зона си има по собствена... В смисъл за зоната.
бани с тоалетни. Общи са, но са много чисти. И пред дамската баня винаги има опашка вечер, така че може да изпускате Нормално. по-рано. Затова по-рано. Отзад някакви джигити ще ни прегазат. И реално това е края или началото на къмпинг.